Вчера една така, една възрастна жена, уважаема публика, направо ми изкара къла. Гледаме, едва му крета жената, разбеше, едва му крета на всяка крачка, хапче гълта. Тук в единия джоб некролога отпечатан предварително, в другия завещанието и то написано. И стои миличка на пешеходната пътека с по две туби по 10 литра минерална вода. Стои, чака, като изляза от манастира Шаолин, чака да пресече. Знаете, в България на пешеходна пътека се чака. Тук това няма какво да коментираме, това е ясно. Но забелязали сте как чакат хората на пешеходната пътека? На тяхната стойка би завидял всеки професионален лекоатлет. Ето го положение. Значи, и обърнете внимание. Пешеходеца сам, без помощта на треньор е стигнал до тази позиция. Неволята го е научила, че центърът на тежеста трябва да е ниско долу, изнесен напред към опорния крак, този отзад.